Здравейте, ние сме Джереми! Заповядайте на 14, 15, 16 юни на голямата поляна в Южния парк. Ще бъде третото издание на Радио Парк Фест. Ние сме на 15 юни, обаче не пропускате всички останали групи и изпълнители на тази годишното издание на Радио Парк Фест 2019 година. Очертава се да бъде супер яко. Както винаги! Yeah.